Гости на село Голеш. За мен е изключителна чест и огромно удоволствие да ви видя събрани тук пред кметството на Голеш. След 40 години прекъсване на вашия традиционен събор, ето, че той отново е възобновен благодарение на амбициозната, упоритата и много дейна ваша кметица Вяра Борисова. Нека чуя вашите аплодисменти. Пътувайки до Голеш, това ми се случва за втори път между другото, наложи ми се зимата, когато Голеш бе едно от откъснатите села от страхотното бедствие. И сега вече, след като снега го няма, се уверих, че имате страхотно богатство. Природата и растителността е невероятна, толкова свежа, толкова зелена, действа толкова тонизиращо и толкова вдъхновяващо, че аз ви призовавам и ви моля да пазите невероятната растителност, която имате тук в Голеш. Невероятна природа. Аплодисменти за всички жители на село Голеш! Интересен факт е, че от 1972 година събора не е провеждан, но пак благодарение на Вяра Борисова нещата се случват. Хубаво е, че вярвате в нея, че я подкрепяте, защото така и давате сили, зареждате с ентусиазъм и положителен заряд, за да върви тя напред и нагоре и да прави всичко най-добро за село Голеш. Разбира се, община Годеч не забравя жителите на Голеш. Ние получихме един поздравителен адрес от общинската администрация и от общинския съвет на община Годеч, който по-късно ще връча на Вяра, тъй като тя в момента е извън ролята на кметица. За какво ви говоря, предполагам всички се сещате. Интересни неща ви очакват, но за да ги разберете, трябва да останете с нас до края, иначе ще загубите много, уверявам ви. А сега, наши специални гости са танцов състав Лудо Младо към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров с художествен ръководител неповторимата и безподобна Мария Цветанова. Аплодисменти за Мария Цветанова и танцовия състав. Хип-хоп групата Улични танцори с ръководител Цветомир Цветанов. Аплодисменти и за него. А сега каня тук хип-хоп групата Уличните танцори с първият поздрав, който те ще поднесат към вас. Аплодисменти, забавлявайте се! Би било добре да следваме новите ни брати от татък океана. Аплодисменти за хип-хоп групата Уличните танцори с ръководител Цветомир Цветанов към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров. Аплодисменти още по-силно! А сега продължаваме с легендата и историята всъщност на село Голеш. Знаете, че трябва да си знаем историята, иначе сме на изчезване. По сведения и разговор с Кота Живков и други възрастни хора от селото се знае, че в миналото и по време на османското робство село Голеш на сегашното място не е било. Съществували са две села. Горно Голеш, което е било разположено в местността Първолско селище и Чифлика,
находящи се в северните склонове на Видлич планина и село Долно Голеш, находящо се в местността Селище и Гнилище, където е сега манастир Свети Николай Летни. Там са живяли по-голям брой фамилии, много е трудно сега да се доказват някои истини без да има документация за определения период. Която не е случайна. И тя е една голешка снаха, така че аплодисменти за Мария Цветанова. Така че продължаваме с танците. Танцов състав Луно Младо и тяхната шопска силита е поредният поздрав за вас. Село Голеш, не ви чувам. Аплодисменти!
Напред имаме танца състав Лудо Младо и Шапска сюита. Аплодисменти! Графска сюита и Лудо Младо. Аплодисменти! Танцов състав Лудо Младо и Графска сюита. Аплодисменти още веднъж! И така, Миленче, ще те помоля, благодаря ти много. Ние продължаваме сега с кулминацията на празника. Искам да поканя тук до мен вашата кметица, вашата звезда, Вяра Борисова. Верче, здравей! Много ми е приятно, че ни гласува доверие на нас от читалището да бъдем ваши гости на вашия празник. Наистина си един много упорит, много амбициозен, много борещ се човек. Човек, който се различава от тълпата, откроява се от тълпата, търси различното, търси нестандартното и прави всичко възможно село Голеш да се развива. Кажи ми, ти как се чувстваш на този пост? Много ми е трудно и искам да благодаря на всички, които до момента ми помагат. Аз съм отскоро, надявам се за дълго. За дълго, разбира се, че ще си. Ти правиш чудеса, как няма да си за дълго? Ако хората не те оценят, а кой? Трудно ми е, тъй като всички знаем, община Годеч помагат с каквото могат. Много ми помагат и моите роднини, близки, приятели, за да видим Голеш днес това, което е. Малко сме поправили някои неща. Доволна съм. Абе, не са малко нещата, защото аз се разходих и селото, поговорих с хората, казаха, че много неща сте поправили, откакто ти вече си на власт. Защото си на власт, нали така? А кажи ми, как се чувстваш, когато облечеш тези невероятни носи? Ти преди години си била част от танцов състав Лудо Младо. Излизаш ли от ролята така на кметски наместник или си оставаш кметски наместник в носия? Не, танцовия състав е моя живот, моето сърце. Танците са моето сърце. И аз, когато играя, аз съм просто аз. Част от екипа на танцов състав Лудо Младо. Аплодисменти! Дано Голеш осъзнават какъв кметски наместник си имат. Верче, сега аз ще поднеса поздрави от цялата общинска администрация на община Годеч, които те поздравяват с твоята идея, защото от 40 години, аз казах, от 72 година празника не е правен по разбираеме за всички нас причини. Така, продължавам с един поздравителен адрес от Общинския съвет и председателят на Общинския съвет, господин Велин Иванов, а той гласи: уважаеми жители на село Голеш, Общинският съвет Годеч ви желае здраве, късмет, благополучие и разбирателство. С обич и вяра, с воля и упоритост да работим за един по-добър свят, по-добър живот за нас и за нашите деца.
да превърнем това китно селце в едно райско кътче. Нека Свети Йоан Кръстител бди над вас и ви помага във всяко начинание. Честит празник! Велин Иванов, председател на Общинския съвет в Годеч. Сега финалните ни надписи, финалните ни думи са твои. Благодарности и всичко, което имаш да казваш, сега е момента. Благодаря. На първо място искам да благодаря на колегите от Танчо състав Лудо Младо. Моля за вашите аплодисменти. Моля да дойдат тук при мен. Заповядайте, невероятните момчета и момичета от танцовия състав. Поредната ни гордост. Знаете, че Вяра е била част от тях. Това е моя живот. Това са моите колеги. Специални благодарности за това, че те направиха нашия празник още по-цветен, още по-весел. Най-вече благодаря на хореографката Мария Цветанова. И на Цветомир Цветанов, който също е наш хореограф. Благодаря ви! Надявам се да сте се забавлявали. Оставям ви в ръцете на нашия оркестър Видлич, на нашите любезни домакини семейство Илиев, или по-познати на вас като Илиев и Нинка. Желая ви приятно изкарване на празника. Благодаря ви, че дойдохте и ни уважихте с присъствието си. А ние ти благодарим, че ни покани, Верче. Успешен мандат и всичко най-добро! Хората, пред които аз се прекланям, актьорите са невероятни хора, просто прекланям се пред таланта и на тези хора, които са избрали тази професия да здравейте, за мен е чест да ви видя. За мен също е чест да ви чуя. Вие водите много добре тази може би първа проява от много години назад и аз искам да поздравя тази нашата кметица, която всичко е в нейни ръце и всичко е в ръцете на тези млади хора. От тук нататък все по-добро да бъде всичко това. Дано да така и Иван Петрушинов, аплодисменти за него. Силни аплодисменти, трябва да се благодарите за него. Много ви благодаря за танцовия състав. Сега продължаваме да завъртим едно хубаво хоро тук на Мегдана. Аз ви казвам финалните си думи. Оценявайте това, което се прави. Бъдете добри, помагайте се, обичайте се, защото заедно сме по-силни. На добър час, Цел Бърш!
От
свежата кръв в младото. Браво! Благодарим ви! Благодарим ви! Браво! Браво! Една по-старичка така песничка, популярна доста. А ja sam negde rujno vino pio. Право любов пела, jer si me volela. Специално за Румен Шилото. Прости, što sam tvoji ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam dao, jer ti si samo pravo ljubav htela, jer si me volela. A ja sam negdje rujno vino pio, a ja sam negdje s drugom srećom bio, a ti si me čekala. Kak je to što? Moreme se. A ja sam negdje s drugom srećom bio, a ti si me čekala. Krčmarica Nina, gore u planina, ima jedna krčma. Oj Nina, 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 oj Nina, na
čaše, celo zdravlje naše. Krčmarice Nina, donesi mi piru, da dignem čaše, celo zdravlje naše. Oj Nina, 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 oj Nina, na, oj Nina, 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 oj Nina, na, oj Nina, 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 oj Nina, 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 oj Nina, I za mali odmor dodam. Урано ми брато, да може да рече. Некола, скъпсите ли? Нищо не става от вас, нищо! Айде, Саше! За всички гомише! Не може благо, никак ми е драго, замени помог, зачем сърце чуде. Простете руке, да ти младост не уведе. Dođi, dođi, mogle srcu, nije on, čovjek za tebe. I proste s desne ruke, da ti mladost ne uvede. Dođi, dođi, mome srcu, nije on, čovjek za tebe. Dođi, dođi, mome srcu, nije on, čovjek za tebe. Dođi ste s desne ruke, da ti mladost ne uvede. Dođi, dođi, mome srcu, nije on, čovjek za tebe. Sve je naše.
кмете, дай Божи Бог! Айде, кмете!